Как ще отбележите 3 март? Това е темата на днешната ни анкета. С всички тези мероприятия, които ще се случат тук, ще участвам утре. Ще поднесем цветя 10 часа пред паметника, после тържеството, което ще започне тук и шествието до пренителите на Стара Загора. Ще се съберем и ние, приятели, точно се оговаряме, ще дойдем тук, ще гледаме тържествата и ще отидем да ополеем с има кафенци, нещо, сладко, ще пием. Най-вероятно може да отида на шипка, не съм решил още. Може би ще и да порано, нали, на самарско съзнаме. 3 март е един много хубав празник и се надявам, че ще го отпразнуваме добре. Все пак е национален празник на България. Ще чакаме чертежи в къщи, от строителния спорт. Защо така? Няма да има време за празник, прекалено много учене. Няма време за празник, 12 клас е напрегнат. Най-вероятно ще отида до самарското знаме. На село ще ходя и там ще празнувам с моите баби и дядовци, майка и баща ми.